Добре дошли в Ловеч, градът на люляците. Ловеч е един от най-старите български градове. Той е възникнал върху руините на древното тракийско селище Мелта и римската пътна станция Президиум. Ловеч се намира в централна северна България, пред Балкана, и на около 2 часа или 2 часа и половина път с кола или с автомобил от София. В радиус от около 30-40 км има интересни обекти за посещение. Троянският манастир, трети по големина и значение манастир в България. Римската пътна станция Состра. Архитектурно-историческият резерват Старо Стефаново. Град Плевен, най-големия град в централна северна България. Деветашката пещера, една от най-големите пещери в България. И красивите крушунски водопади. Зад мен се намират някои от емблематичните символи на град Ловеч. Покритият мост над река Осъм, построен през 1874 година от легендарния български майстор-строител Кольо Фичето. Мостът свързва съвременната част на Ловеч с известния старинен квартал Вароша. Зад мен, вляво, на хълма Хисаря, се вижда средновековната Ловешка крепост. Тук, през 1187 година, византийският император Исак II Ангел бива принуден да прекрати 3-месечната си обсада на града и да сключи примирие. Счита се, че това примирие бележи началото на Второто българско царство. В непосредствена близост се възвишава паметника на българския апостол на свободата, националния герой Васил Левски. Заради централното му разположение, Левски избира Ловеч за столица на основаната от него мрежа от тайни революционни комитети с цел освобождението на България от османско иго. А малко по-надолу по уличката вляво можете да видите родната къща на първия български космонавт Георги Иванов. Не на последно място трябва да отбележим, че старото здание на училището в квартал Вароша е създаден химна на българската писменост и култура „Върви, народе възроден“. И така, тук моят разказ приключва. Елате в Ловеч, за да се потопите в романтичната атмосфера на старинния квартал Вароша и да научите още много нови и интересни неща от неговата история. Довиждане! До нови срещи!